Здравейте, приятели! Пристигна Kia Sorento 2022 година. Плагин хибрид е. Много хубаво попадение. Пристигна от Квебек. Бяла, както виждате, от дилър. Точно запазен автомобил. Проверили сме му в сервизната история. Виждате, колата пристигна без никакви забележки. Абсолютно перфектен автомобил. Нека да ви покажа отвътре как пристига автомобила. Погледнете красота, дисплей, подгреви. И най-хубавото е, че автомобилът е на 50 000 км. Това е абсолютно нищо за такъв тип автомобил. Отзад, ето пак виждам, че имаме подгрев. Отново много запазен. Имаме още един наред седалки. Отзад може да ги видите, което е един страхотен семейен автомобил.